И какво става, хора, аз съм Краси и това е поредният епизод на PewDiePie. Както виждате, вече съм 18 лево. Чакайте само да сложа в честа. Това да сложа в честа. И може просто да се нападна с другото куче, между другото. Вижте, вече... Опа! Нямам черното куче. Сега ще покажа един пък, ама няма да го преща, видеото ми се прецака така. Значи, началото тук. Правите си да речем следващия месец, не, просто другата дата и така е си правите работите, да речем, аз сега съм в околозето. Не състои нещо. Имам две маски на Джейсън, ако някой не е видял. Другото вижте ми стаята вече каква е. Така ще отворим, така ще отворим тук. Background. Да купя и той. Не, ще се бъда да купя и той. $50. Вижте, между другото, че имам илюминати. Трябва да има къде. Моля да сложа някъде илюминати. Има някой по-хубаво местенце. Не, явно днеска ще е този днешният епизод ще е прибиране работи в честа. Не трябва никакъв прозорец. Още не ти не е спонсор, окей. Така сега. Защото не е илюминати. Още няма екипаж, още няма лен. Така, както видите, съм доста паразит и това видео беше официално за Замбага. И другото вече ще мога да правя 3 видеа. Летко става. Тук не може да бъде всичко на максималното. Само един места с направя. Или които са публиктори, Shipment 3, Faster Shipment, Shipment 2, Unclock Public 2, Merging, Wire Boost, Streaming, Longer, Streaming Sub, Sponsori. Бай. Гледайте тук всичко на Макс. Между другото, надявам се да тук изчакате видео. Най-нещо ми е Dark Itemите. Те ми са 18 лева. Между другото, човекът ми е доста, който нямаме с свързаните. Така. Става не е много готино. Ето тук имам камера, която ме ръководва. Тук имам телефон, който ръководва и полицията ме наблюдава в момента. Чая малко часа да измислих. Ето не тази камера. Ето ще го още не посоля. Ето гледайте, вече полицията ме наблюдава. Така, много да стъпнеш да... О, PlayStation 4. Така. Добре, хора. Ще направим малко бързали. Бе, колко долара стоя писам? $202. Добре, хора. Ще приключим това видео. Надявам се да ви е харесало. Ще се видим, когато се видим. Хайде, чао.